И здравейте на всички! Днес снимаме на МТА, епизод 3. Както виждате, карам трошка. Да, сега моднем малко. 6. Това ще 6. И то. Това ще 4. Тук доколко... Не, няма да... Примерно... Да... винаги на дизел, по-бързо върви. 60 сигурно... Не 360. Аз пока го свалих. Но, и va. Тук ще ме искам да се дръпвам на дриго ще взема всичко. Да, ще се тук. Само километража гледате.